дошли. Без всякого. Ще пречите на жената там? Няма да я пречим, ние нищо не казваме. Ти най-много, пък нищо. Стигаме. Знаете, кафето хубаво се скъпи, ако се прави с захар, се слага захарта заедно, брат, така ли? Да, то всичко се слага предварително. Кафето, захарта, после трябва да се разбърква с утайката. Те или иначе. Ама е по-вкусно предварително, като се слага. Където е в Бургас? Аз се слушам, аз гледам.